Здравейте, приятели! Доста от вас искаха да пробваме някои пиратки, да има видео с тях, но аз измислих доста по-добро. Да ви взема с мен и да ви снимам цялата новогодишна нощ, всичката заря и всичките пиратки. Дори преди нова година ще излезем да пробваме някои пиратки отгоре на това. Затова не изпускайте видеото, не го скипвайте, ще има доста брутални неща. Приятно гледане! Сега ще пробваме първо пиратката Орка 2, защото мисля, че ще е доста добра. И след това Max Power. Айде. Да мине населението. Добре, запали се. Ой, снимай. Бабата още е на прозорец. Ще гръмне по-бързо. Айде да ги. Сега ще видим колко сила има Орка 2. Само фитила се показва. Ей, О, това ужа да върчи по мене! Абе, не изглежда повече, ама гръмна много по-силно. Е. Хора са в леда. Мога направо да стъпа свободно. Ще направим една дупка и слагаме Орка 2. аз тук си стъпнах. Готово. Само да не падна в локвата. Хайде. Чакай, ай аз я пала. Ду. Хора, лед по мене. Трябваше да е кимна, бе. Това грана, па е тук ще е бой от този лед. Тук даже е по-здрав леда. Лошо, че не мога да троши. Лошо, че не мога да троши. Вижте колко лето изфръкна. Това дойде почти до мене, даде. Това гръмна много, бе. Беше доста добре, само Орка 2. Хора, едва ми изчистих тук мястото на всичките пиратки. Даже римските сещи са ги служи, защото ги видях върху секцията отгоре и в шкафовете. И сега ще ви покажа арсеналът, който е само от пиратки. Ето, всичката заря е още в хола и ще се извади горе-долу преди 12, защото ще е на друго място от другата тераса. Ето ги запалките, с които ще паля. Имам една от миналата година. Черна вдовица, но мисля, че не са от истински. Там са си от тези новите. Не гърма чак толкова хубаво, както едно време. И запалка Парксайд. Доста добре се справя, затова вземете си, ако ви имате такава възможност за 3 лева, ако я пуснат случайно на намаления в Lidl, взимайте веднага, няма да сгрешите. За пиратки щях да я изпусна. За пиратки е уникална. Ветростойчиво е. Всичките са ветростойчиви тук, но Парксайда си е Парксайд. Орка 2 се справи доста добре. Най-вероятно ще пусна и видео как гърми. Защото днес се очертаваше доста огромно гърмене. И така и стана. И до после. Тук имам една доста импровизирана тръба, за да пална ракетката. Сега ще я покажа. О, гърмите, бе, хора.
Хора, има нови пиратки на Enigma 3 Effects. Ето я как изглежда пиратката. И сега ще ги пробваме. Това е яко. Ще гръмне ли? Абе добре, за 2 лева 20 броня вътре. Като въздушна пушка. Бая по-силно. Хора, сега часът е 11:40. Всичко някакво затихна, все едно буквално е пред някаква буря. 100% ще е нещо яко. Очаквайте всичката заря. Няма му стане нищо, бе. Разкъсвам кутията и почваме. Да, му става. Не знам дали свърши гъста. Искам да ви честитя новата година, да сте живи и здрави, все повече абонати да ставаме тук горе в канала и най-важното здраве и късмет.